Запознати с животинския свят твърдят, че кучетата имат само един недостатък и то е, че се доверяват прекалено много на хората. Ако проникнем в дълбочина по темата, ще видим, че доста често и егоистично се здобиваме с четириноги домашни любимци, за да имаме ние компания и верни приятели, но от другата страна нерядко успяваме да услужим и поставим под риск живота им с грешни решения, спорни закони и бюрокрация. За поредния животински казус с международен отзвук, намесата на Жан-Клод Ван Дам и спасяването на малката чихуахуа Рая, говорим с Явор Гечев от Фондация 4 лапи. Добро утро! Добро утро. Развръзката, можем да кажем, поне на този етап изглежда щастлива. От Българската агенция по безопасност на храните съобщиха, че кучето ще бъде прибрано в България. Предстоят изследвания, да се види цялата здравна картина и как е кучето. Защо обаче се стигна до там, е големия въпрос, господин Гечев. Защо Норвегия всъщност беше на ръба да евтаназира едно куче и не признаваше документите от България? Защото това животно е влязло в Норвегия с фалшиви български документи. Това е основната причина. И от друга страна, тяхното законодателство е много стриктно и те са така големи буквояди, го прилагат безкрайно стриктно. Те казват или кучето трябва да се върне в България, или трябва да го умъртвиме. И тук трябва да отворим скобата, че животното е здраво, не проявява никаква симптоматика на каквото и да било заболяване. Един месец е под домашна карантина при собственика. Вече е вакцинирано с издадени редовни норвежки документи, но властите казват, това животно е влязло нелегално в Норвегия с фалшиви български документи, което е факт. Собственикът е бил във връзка с нашето посолство в Осло, там са изпратили документите в България, проверени са тези документи и се оказва, че са абсолютно фалшиви. За да открият обаче норвежците такова нещо, значи има нещо гнило и ние можем тук да разкажем неща, които все още не са ясни или не са познати за аудиторията. Става въпрос за ветеринарен лекар в Тервел, нали така? Да, животното е купено в България от българи, които живеят в Норвегия. Купено е в Тервел. В Тервел му е издаден паспорт, който на пръв поглед изглежда легитимен паспорт, паспорт по европейски стандарт. Поставен е микрочип, сложена е и ваксина и животното е заминало в Норвегия. Това, което обаче норвежките ветеринарни лекари виждат, е, че има едно голямо разминаване между датата на поставяне на ваксина бяс, която е прекалено рано преди животното да навърши 3-месечна възраст, и датата на чипиране. А също така се оказва, нали, това, което е така кошкарската история в цялата работа, че ваксината бя се поставена един ден преди да изтече срока и на годност, което на тях им прави вече впечатление, че може би има някаква злоупотреба. Свързват се с нашите власти тук, за да проверят дали са редовни документите, и се оказва, че самия паспорт е фалшив. А вече кучешките паспорти се издават по така ред, който е много близък до човешките паспорти. Т.е. не може всяка фирма да отпечата паспорт и вие просто сложите стикерите от ваксините и да го подпечатате. А имаме ли някакви съмнения около правоспособността на този ветеринар? Дали той може да практикува и всичко, което го е правил, дали е наистина в разрез с закона? Защо ги е правил тези неща? Защото не е наясно с тях или... Оказва се, това, което нашата проверка поне показа, е, че ветеринарният лекар от Тервел от години практикува, без да е регистриран като практикуващ ветеринарен лекар, без да има регистрирана практика. През пролета е подаден сигнал за това. И всяка година се взима по 18 000 лева от общината за работа с бездомни животни. Как общината му ги дава тези пари? Как той ги оправдава? Къде работи? Не е ясно. Това е абсолютно криминална история. В началото на лятото е проверено от Българска агенция по безопасност на храните, които са потвърдили, че той практикува незаконно. И вместо да се обърнат към прокуратура, към полиция, вместо да му спрат правата, те му издали предписание, моля ви се, да си оправи документите и да си продължи да си работи. И той, докато си оправил документите, подпечатал и паспортчета на кучета, които са изнасяли. Защото, извинявайте, аз съм абсолютно сигурен, че това не е единственото куче, което се изнася. Това куче в Норвегия е продадено на 10 пъти по-висока цена, отколкото е купено в България. Смятате, че търговски елемент има в основата на всичко? Аз съм абсолютно сигурен, че има търговски елемент. Той не го е направил просто от добро сърце. Било му е платено, за да си свърши работата, не си е свършил като хората и така лъсва цялата схема. По-притеснителното е, че това не е единичен случай. Ако това беше единичен случай, да кажем, там някъде в Тервел се случват такива неща, ето сега ги хванахме. Но се оказва, че това е масова практика при търговията с животни. Масово от България към Западна Европа, не само към Норвегия, пътуват животни за износ, защото там се продават на много по-висока цена. Голяма част от тези животни пътуват с нелегални документи. Оказва се също така, че има и канал за износ на български паспорти и чипове от български ветеринарни лекари, които ги продават в Сърбия, за да могат сръбските развъчици и също и спасители на кучета, между другото, да си вкарват кучетата по-лесно в Европа с европейски паспорти, което е абсолютно престъпна дейност. Господин Гечев, можеш ли тези истории, казвам истории, след малко ще поясня защо, да имат и друг финал и той да не е толкова щастлив, ако не се беше намесил по-Маккартни покрай спасяването на кравата Пенка
Шевченко или сега, ако не се беше намесил Жан-Клод Ван Дам, може би тези истории нямаше да има чак толкова щастлива развръзка. Тоест, ние тук спим, очевидно контрола някъде куца, за да се намесват хора с много милиони и с много възможности и те чрез своите социални профили и мрежи да апелират и да ни отварят очите за неща, които ние самите трябва да знаем. Много ми се иска да кажа, че след случая с кравата Пенка в БАК са си взели, Българска агенция по безопасност на храните, са си взели урока и този път наистина станаха по-бързо нещата. Може би следващия път няма да има нужда да се намесва Жан-Клод Ван Дам или Пол Маккартни или който и да било. Те просто ще знаят. И в крайна сметка, наистина, в случая нашите власти се оказаха по-гъвкави от норвежките власти и така бързо решиха един казус в името на добруването на животното. Защото едно здраво животно да бъде умъртвено само заради престъпната дейност на някой лекар в Тервел или където и да било другаде, е неразумно за мен и го отнася този, който най-малко има вина. Дори собствениците в Норвегия, те нямат вина за това, че са били измамени. Те са жертва на измама. Моля, разкажете ми, в предварителния разговор загатнахте за други нарушения, свързани пак с пристъпване на закона, с фалшифициране на документи и на печати, за хора, които пак търгуват с кучета и през Сърбия. За какво става дума, за какви мащаби говорим и за какви конкретно случаи? Може би тепърво ще се оценяват мащабите, но наистина практиките и злоупотребите в тази насока са огромни. Говорим за фалшифициране на паспорт. Говорим за фалшифициране на печати на практикуващи лекари, на абсолютно изрядни лекари. В един момент се оказва, че паспорти с техни печати циркулират някъде из Европа с някакви животни, които те никога не са ги виждали през живота си. Говорим за това, че голяма част от ветеринарните лекари, когато поставят микрочип на животното и издават паспорт, не въвеждат данните в системата на Българска агенция по безопасност на храните. Ние също сме попадали на много изгубени кучета и докато търсим собственика, влизаме да проверим какво се случва в системата. Има чип животното, обнадеждени сме, изведнъж се оказва, че там не са въведени тези данни. Самата система на Агенция по безопасност на храните, слава Богу, вече работи, но е така доста тромавичка, защото тя има една двойна проследяемост, което е хубаво между другото. Т.е. първо чиповете и паспортите се завеждат на името на ветеринарния лекар, оттам нататък той ги въвежда, когато ги постави на домашен любимец. Това е нещо много хубаво, но има едно забавяне при въвеждането на чиповете на името на ветеринарния лекар и затова много често се забавят и въвежданията на името на собственика вече, когато става въпрос за животно. Така че там нещата са все още в един такъв много мъгляв процес, а самият контрол върху ветеринарните лекари, който се упражнява от Българска агенция по безопасност на храните, която е контролен орган по закона за ветеринарно-медицинската дейност, това да е ясно защо храните контролират ветеринарните лекари. Контролът е много занижен поради простата причина, че там има голяма доза субективизъм. Ветеринарни лекари контролират ветеринарни лекари, той е малко като полицай да контролира полицай. Нали? Няма добър контрол. Ясно е, че това са хора, които са винаги в някаква обвързаност. Едните са били в частния сектор, отишли са в държавния сектор, другите са били пък голяма част от тях в държавния сектор, влязли са в частния сектор. А голяма част от тях са семейно обвързани. Примерно единия работи в частния сектор, другия партньора му в държавния сектор. Имаме един такъв случай в Банско, например, където има лекар, срещу който има безкрайно много оплаквания, но неговата съпруга работи в Българска агенция по безопасност на храните и този човек се ползва с протекция, например. Така че контролът там е изключително занижен и честно казано, аз не съм голям оптимист, че ще се оправят нещата. И то не на централно ниво, защото все пак централно управление на Агенцията по безопасност на храните долу-горе има някакво разбиране за това каква е проблематиката. Вие сам го казахте, тя може би цялата ниво... система трябва да бъде реформирана. И цялата система не работи, тя е забуксувала. И проблемът идва на местно ниво, защото на местно ниво всички са обвързани. А ще се реши ли нещо с наказание? И сега конкретно този ветеринар, за който ние говорим, Тервел, той сигурно си има име, сигурно това име лесно да се установи, сигурно неговата вина също чисто документално и може да се проследи да се види, ако се докаже. Той подлежи ли на някаква санкция, подлежи ли на някаква глоба? Този човек би трябвало да подлежи на затвор, защото той е фалшифицирал документи. Той е практикувал професия на лекар, без да има право да го прави това нещо и с едно предписание, извинявайте много, ме не би трябвало да се приключват нещата. Тук трябва да има освен глоби, трябва да има и сигнал към прокуратурата. И аз много се надявам и самата прокуратура, защото случая стана така обществено известен, да се самосезира и да започне разследване по този случай. Тъй като госпожа Десислава Танасова също беше от ГЕРБ много активна по случай, може би до голяма степен и благодарение на нейната намеса в случая бързо се разреши. Аз съм и предал и тази информация относно практиката на лекаря в Тервел и се надявам, тъй като тя е депутат от близък район, се надявам все пак да има някакво по-бързо движение. Но това, което най-много ми се иска е да има работещ контрол от страна на Българска агенция по безопасност на храните. Като си говорим за работещ контрол, господин Гечев, извън темата с малката чихуахуа Рая, напоследък наблюдаваме все по-често и в електронни сайтове, и в новинарски емисии различни животни, които се разхождат безпризорно в столичния град. Лисици в Младост, коне в Люлин, прасета в Кръстова Вада, бикове дори видяхме. Превръща ли се столичния град в зоопарк на открито, без всякакви мерки?
Ами до голяма степен се превръща, защото... Не, сега ние имаме два проблема. От една страна диви животни, които влизат в градската среда, което е нещо напълно нормално. Трябва да свикнем с лисиците. Това го има навсякъде в Западна Европа. Това са диви животни, които търсят хранителния ресурс на големия град. Нормално. По принцип избягват хората, по принцип не са опасни, защото слава Богу, едно от хубавите неща, тук трябва да похвалим Агенцията по безопасност на храните, е, че от повече от 10 години има програми за вакцинация на дивите хищници с примамки, които се разпръскват със самолети. И това нещо работи. Ние нямаме случаи на бяс по дивите животни през последните години. Т.е. лисиците не са опасни, те са просто някаква градска екзотика. От друга страна, прасета по улиците, коне по улиците, бикове по улиците, това не би трябвало да е допустимо, най-малкото, защото те вече създават някаква предпоставка и за инциденти с хора, особено пък биковете и конете. Но специално при конете, знаете, основно проблеми идват от малцинствата, които ги пускат свободно, които ги ползват за събиране на отпадък, иначе когато обикалят града, през останалото време ги пускат свободно на паша и наистина има страшно много инциденти с коне, пътни происшествия и така нататък. Това не би трябвало да се случва, би трябвало да има наистина по-завишен контрол. Аз ви благодаря. Явор Гечев, гост на България сутрин, очертахме важните теми, очертахме и нещата, които трябва да бъдат свършени. Ще видим дали заради медийния отзвук и отразяване по темата с малката чихуахуа, наистина малко по-надълбоко ще бъдат разрешени част от съществуващите хронични такива.